нямаме цел, няма какво да манифестираме. След това трябва да предприемем определени действия. Без действия няма как да стане. Защото благодарността е предпоставка наистина за резултат. Защото е много важно да се движим в потока, както се казва. Тази цел трябва да се изпълни и с чувството за това, че вече се е случило и ние сме радостни. Единствено в едно нещо е нашата най-голяма сила. И това е пречката, за да се случват нещата, които искаме бързо. И затова фактора време не съществува. Една притча има за глухата жаба. Нещата не се случват в живота на хората точно поради тази причина. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в новия епизод на подкаста ни Мисия Аз. В днешния епизод ще ви срещнем с един изключителен човек. Един човек, който е преобразил живота си с помощта на числата. И нека приветстваме Петя Радкова, нумеролог, психолог и съосновател на школата Жизнен код. Здравей, Алекс! Здравей, Петя! Много ми е приятно да съм тук. На нас също изключително ни е приятно, че прие поканата ни. И нямам търпение да си поговорим за една много интересна тема, която съм сигурна, че на всеки един от вас ще ви бъде много полезна. Днес ще си говорим за манифестирането и така нареченото материализиране на желания. Ще си поговорим за това какви техники можем да използваме и как да привличаме в живота си точно това, което искаме. Ще започнем всъщност с това какво точно е манифестирането, тъй като в днешния свят има много теории по темата. Доста различни представи. Така е, но това не е някаква тайна дума, нито пък тайно действие, защото наистина много хора... Тоест, това не е дума или това не е действие, което да е предназначено само на определен брой хора, които имат някакви свръхспособности. Няма такова нещо, всеки един човек може да манифестира, всеки един човек може да изпълнява и да постига своите желания, защото манифестирането всъщност е точно това. Той от латинската дума манифестаре и означава да проява, т.е. да стане видимо. И това, което всъщност правим, чрез манифестирането, е точно това. Да създадем нашата нова реалност. Защото реално чрез това манифестиране ние можем да притворим нашите мисли и действия и да създадем нашата нова реалност. Това, което наистина искаме. Така че всеки един човек може да го направи. Предполагам, че както можем да материализираме позитивните мисли, така и негативните. Абсолютно е така. Абсолютно е така и затова е важно да кажем, че манифестирането има няколко компонента, които са много важни. Първо, човек трябва да има много ясна цел. Ако нямаме цел, няма какво да манифестираме. Така че първо да разберем какво точно искаме. След това е много важно силно да вярваме и да сме убедени в крайния резултат. Но на първо място наистина искам да кажа това, което е свързано с първото условие, което е да имаме ясна цел, защото повечето хора искат много неща, но някак си не могат да... Тази основната им цел не може да изкристализира от всичко това, което си мислят, че искат. И затова е много важно първо да поставим това като основа, след което вече да се изпълним с много силна вяра. И тази убеденост, която е много важна. След това трябва да предприемем определени действия. Без действия няма как да стане. Да, всъщност много хора си мислят, че можем да просто почваме да си представяме някакви неща без никакви действия. Няма как да стане това. Действията са задължителни и това е основополагащо за резултата, който искаме. Няма как да стане без действие. Само да си помислим нещо, да си фантазираме, да си мечтаем, няма как да се получи. Така че действията са ни изключително важни. И след това трябва да благодарим. Защото благодарността е предпоставка наистина за резултат. Не трябва да сме хаотични. Не трябва да сме... Ето тук вече влизаме, може би в следващото, какво би могло да ни попречи за това. Но реално погледнато, това са основните неща. И да не се съпротивляваме на това, което се случва. Защото е много важно да се движим в потока, както се казва. Тоест това, което ни се предоставя като възможности, да можем да го използваме, за да постигнем до крайния резултат, да стигнем до него.
Всъщност ти спомена нещо много интересно за благодарността. Всъщност ние когато благодарим, ние излъчваме енергия, все едно вече имаме това нещо. Точно така. Можем ли да кажем, че когато искаме нещо, но все още го нямаме, ние можем да се държим по такъв начин, че все едно вече го имаме, да благодарим, да казваме примерно благодаря, че имам това и това и това. По този начин, дори все още да го нямаме, ние изпращаме вибрация, все едно той е дошъл. Точно така, и това е всъщност свързано с самата визуализация. Защото това, което трябва да добавя към това, което изброих, е всъщност визуализацията и нашите емоции. Много е важно човек да... Всъщност, нека да кажем така. Първо, ние имаме силата. Единствено в едно нещо е нашата най-голяма сила. И това е тук и сега. То е силата на настоящето. Даже има и такава книга, която бих препоръчала на хората, които ни гледат. Защото ако ние не осъзнаем, повечето хора постоянно са някъде в миналото или постоянно са някъде в бъдещето, и ние не сме тук и сега. А предпоставка за успеха на манифестирането е всъщност ние да живеем тук и сега. Ние да бъдем в настоящето. И в настоящето да случваме всичко това, което искаме. Тоест да визуализираме, да го изпълним с емоция, да го изпълним с благодарност. Ето това е много важно, за да се случи това, което искаме като крайен резултат. А относно визуализацията, можеш ли да ни обясниш точно какво представлява визуализацията? Как можем да упражняваме метода на визуализацията по правилен начин? Какви са стъпки? Това е когато човек първо има ясна цел, след което тази цел трябва да я визуализира. Тоест, трябва да си я представи като абсолютно ясно случваща се, т.е. вече случила се по-скоро. Тази цел трябва да се изпълни и с чувството за това, че вече се е случило и ние сме радостни, ние сме жизнерадостни, ние сме удовлетворени от резултата. Ето това е визуализацията. Просто да си представим, че това, което искаме, вече се е случило. Т.е. то вече е факт. И ние сме безкрайно благодарни, безкрайно радостни от това, което се е случило. Това е визуализацията. Да си представим вече това, което искаме да се случи, като вече случило се. Предполагам, в случая детайлите са много важни, тъй като аз, когато се опитвам така да си визуализирам, винаги се опитвам да си представям по много точен начин всичко около мен. Каква е атмосферата, буквално дори цвета на стените, на пода, всичко. Точно това са компонентите, между другото, на тук и сега. Тоест на това пребиваване тук и сега. И така има много ментори, които дават много съвети в тази посока. Говорим за хора, които са живяли дори в миналия век. Това са първоизточниците, хората, от които тръгва всичко. Това, което днес много се говори за тази визуализация, за благодарността и така нататък, това е нещо, което не го знаем от сега. Това е знание, което е така доста старо. И наистина много са важни детайлите, но за да може човек да потъне в тези детайли, той първо трябва осъзнато да бъде тук и сега. А тук и сега означава човек да пипне, да помирише, да усети. Ето точно това са детайлите. И когато човек е в настоящето, когато може да си представи в настоящия момент, че вече му се е случило това, което иска. Тези детайли, това, което казвам, да помиришеш, да пипнеш, да усетиш, да видиш, да почувстваш, да чуеш, ето това са всъщност детайлите. Но те трябва да се случат точно тук и сега. В този момент, в който ти си го представяш. Но вече бъдещата ти реалност. Тоест това, което искаш да си в бъдеще. Или това, което искаш да имаш в бъдеще, например. А има ли подходящо време, в което да можем да манифестираме? Примерно да кажем вечер, преди лягане, затваряйки си очите или сутрин? Не, няма време. За мен, сега тук ще кажа нещо, което е свързано и с фактора време. Защото много хора си мислят, че окей, знаем всичко за манифестирането, поставяме си цел, имаме ясно такава цел, знаем какво искаме, визуализираме, чувстваме и така нататък. Но тук има едно нещо, което е много важно, което много малко хора разбират. И то е тази емоция, с която ние да изпълним това наше, т.е. чувстването на това, което искаме, че вече сме постигнали, че вече сме, това трябва да го задържим максимално дълго време. Тоест не само в момента, в който си го представяме, а ние да живеем, изхождайки от това чувство след това в живота ни. Тоест,
Може би ще дам някакъв и пример, за да стане по-ясно. Ако ние искаме, например, пари, защото най-лесно се материализират материалните неща. И искаме да кажем определена сума пари. Представяме си я, представяме какво правим с нея, какво си купуваме с нея, например. Защото обикновено никой не иска просто така пари, иска за нещо. И е много важно за какво точно ни трябва тези пари. Всъщност това също е важно условие. Така, и в следващия момент ти потъваш в това усещане, ти визуализираш, ти го изпълваш с емоция, ти си радостен, че вече го имаш нещото, което искаш. И в следващия момент излизаш на улицата и ти се случва нещо негативно. Или някой ти се обажда, който започва да те пита ти защо не ми върна тези пари и така нататък. И ние веднага, това е емоционално състояние, в което сме били по-рано, веднага се измества от негативното. И това е пречката, за да се случват нещата, които искаме бързо. И затова фактора време не съществува, ако ние наистина живеем през цялото време с това чувство. Тоест, през цялото време, независимо какво се случва около нас. Абсолютно независимо. Ние живеем изпълнени с това чувство. По този начин отговаряме на въпроса на човека, който в случая дадох пример. По този начин реагираме на някаква ситуация, да кажем, която се случва на пътя или където и де. Тоест, изхождайки от това, което вече имаме. От това чувство. Ако човек успее да задържи максимално дълго това усещане и живее и прави всичко в живота си, изхождайки от това чувство, тогава няма фактор време. Всъщност това, което ти ми казваш, много ми напомня на... Можем ли да кажем всъщност, че когато имаме фокус, в случая нашата цел, това, което искаме да материализираме, е нашия фокус и в случая не трябва да губим този фокус, ако искаме наистина това да ни се случи. Да, между другото, това е фокуса, за който ти говориш, всъщност това е вниманието. Да насочим вниманието си и то да го насочим максимално дълго време. И тук има едно много интересно упражнение, което практика, упражнение, не знам точно как да го нареча, защото повечето хора не могат да насочат вниманието си достатъчно дълго време, за да могат след това пък достатъчно дълго време да чувстват и да останат в тази емоция, която са създали по време на визуализиране. Всъщност, нека тук първо да ти отговоря на въпроса, дали да се върна на въпроса, дали има определено време, в което да го правим. Може би, всъщност, докато се научим на това да бъдем изпълнени с това чувство, може би тогава е добре да го направим, да кажем, сутрин след като се събудим или вечер, преди да заспим. Защото именно в този период е периода, в който ние преминаваме в друга честота на ума. И е много важно да преминем в творческата честота на ума, която е точно вечер преди заспиване и сутрин след събуждане. Така че това са времевите, може би, моменти, в които е добре да го направим. И когато вече свикнем да го правим в това време, след това вече да наситим и деня си, когато сме в съвсем друга честота вече, но и през деня ние да бъдем в същото състояние, в което сме били, да кажем, по време на някаква медитация, която сме правили, или просто в някакво осъзнато чувстване и емоционално преживяване на тази реалност, която искаме да се случи. Така че това е едното. След това ти ме попита, само да ми припомниш. Да, има ли примерно да кажем значение колко минути манифестираме? Да кажем, тъй като на мен примерно ми стигат понякога и 7-8 минути да си представям някакви неща. Това е въпрос вече на личен избор. Според мен не. Защото аз пък имам много такива случаи в живота си, в които съм манифестирала и аз мисля, че в един от разговорите ти разказвах за колата, за номер на колата. Да. Където не ми трябваха никакво време, примерно, в което да потъна в някаква медитация, да си го представя, да го чувствам, а просто си го пожелах. И на следващия ден номера на колата, който аз си пожелах, всъщност точно този номер ми се падна. Така че, това е нещо, това беше може би най-мигновеното случване. И затова за мен няма нужда от някакво определено време. Кой колкото му е необходимо. Въпросът е да задържи. Значи тук тайната не е в това колко минути ще го направим. Тайната не е в това колко дълго време, дали ще бъде в медитация, дали ще бъде в нещо друго. Идеята е това чувстване, тази емоция, след това да можем да живеем с нея
достатъчно дълго време, т.е. да не излизаме от тази емоция. Ето това е най-важната тайна всъщност. И всичко, което правим, да се случва от тази емоция. Тоест, нали, имаше една такава фраза преди години, тъп и упорит. Нали, тук може да се каже точно по този начин. Или, може би, не трябва да е толкова грубо, една притча има за глухата жаба. Мисля, че ти разказвам. Да. Не си спомням точно детайлите, но си спомням, че те се качваха, нали, жабите се качват по някаква стълба. И отдолу жабите кръщят, другите жаби кръщят, че няма да се справят и така нататък. Обаче една се качва, само една. И се оказва всъщност, че тя е била глуха. Така че по същия начин ние трябва да действаме, нали, и в този момент на манифестирането и на това, което си представяме, това, което чувстваме и така нататък. Просто нищо не трябва да ни спира, нищо около нас, никой от обкръжението ни. Просто ние трябва през цялото време да си представяме всичко това, да чувстваме всичко това и да живеем, изхождайки от това чувство. Това е всичко. А относно вниманието, за което говорихме преди малко, и това упражнение, за което щях да казвам, защото много е важно човек, наистина много малко от нас могат да фокусират вниманието си така достатъчно концентрирано. И има едно такова упражнение, което вечер преди да заспиш, трябва да си представиш абсолютно целият ти ден, само че отзад напред. Тоест, започваш, нали, от момента, в който си легнал да спиш, какво си правил преди малко, какво си правил преди 1 час, преди 2 часа, чак до сутринта. Всъщност това, ако го прави човек достатъчно дълго време, вече ще започне да умее да насочва вниманието си. А това е важно, за да можем след това пък и да визуализираме и след това съответно и тази емоция, с която наситим въображението ни и това, което си представяме, достатъчно дълго време да го задържим. Тоест фокуса на вниманието ни. Тоест, да кажем така, че имаме 2 важни компонента. Това е насочването на вниманието и след това да останем достатъчно дълго време в това емоционално преживяване, което сме създали. Това е най-важното за манифестирането. И ясната цел, разбира се. А дори сега, като си говорим за тези неща, ми изниква въпроса. Това предполагам няма точен отговор, но за колко време може да се сбъдне едно желание? За мен, както преди малко казах, нещата са се случвали изключително бързо, в зависимост от това, доколко силно и страстно съм искала това, което, нали, съм си пожелала. Много е важно човек да има една интересна книга, която, за съжаление, на българския няма. Не знам защо този автор никой до сега не го е превеждал на български. Това е Невил Годърд. И един велик за мен човек. Но той казва така: ако може пеперудата да разкаже, тази пеперуда, която привлечена от светлината, се пуха в огъня и изгаря, водена от силното си и страстно желание, ако може тя да разкаже, нали, от какво е била водена и какво е чувството, какво е това, което е привлякло, за да направи това, може би ние ще разберем, нали, каква е силата на това силно и страстно желание, за да се случат нещата в живота, който искаме и съответно, нали, да бъдем в нашата желана реалност. Така че, ако можем да си представим да сме пеперуда, нали, която лети към огъня и изгаря, ето това е силата и страстта, която трябва да бъдем водени. Не можеш да придобиеш нещо, не можеш да станеш, ако ти не си воден от силно и страстно желание. Нещата не се случват в живота на хората точно поради тази причина. Защото няма тази страст. Обикновено си пожелавам някакви неща половинчати. Да, бих искала това, бих искала това, би било добре да се случи. Но нещата се случват тогава, когато наистина сме водени от страстта. То проблема много често е, че ние си казваме искам това и това, обаче веднага се появява някаква ограничаваща мисъл, свързана с това, че аз искам да стана, примерно, много успешна в професията си, обаче няма как да стане, защото няма връзки, няма меди, какво си се почва да ни ограничаващи мисли. Да, ето за това преди малко дадох онзи груб пример за тъпи упори. Ето това е силата на вярата. Когато човек си пожелае нещо, когато много силно и страстно го пожелае, има хиляди примери за такива хора.
Даже наскоро гледах за този Маската, как се казваше актьора. Гледах за неговото силно желание, нали, да стане комик, да стане актьор и така нататък. Тръгвайки от нищото, нали, от бедно семейство и така нататък. Има хиляди такива примери за хора, които наистина са си пожелали нещо, без изобщо да се притесняват от това, ама как ще се случи, ама аз живея в някакво бедно село, в някакво бедно семейство, ама как ще отида, изобщо как ще стигна, като аз нямам, нали, нито един лев в джоба си, да си купа билетата за влака, примерно. Но при тях нещата са се случили, защото те не са спряли да вярват. Ето това е разковниче. Силната вяра и тогава някак си във Вселената се пренареждат нещата, пренареждат се процесите и нещата се случват. Така че вярата е това, което е много важно. Да сме убедени в това. Независимо какво се случва около нас. Страховете, вие знаете, че всъщност ние всички знаем, че страховете в 99% от случаите те не са реални. Така че когато ние така сме обладани от страхове и от съмнения, няма как да очакваме да се случат нещата. Нали, колкото и да манифестираме. Ето това е емоцията, защото страха също е емоция. И когато тази емоция ни е обладала, а не другата емоция, за която говоря, която трябва да ни води през цялото време на живеенето ни, на живота ни и на случващото си, на ежедневието ни като цяло, ако ние сме обладани от страх или ако ние допускаме страха да ни разяжда на моменти, тогава нещата се размиват и не се случва. И тогава и този фактор време, за който казах, нали, просто не се случват нещата. Така че времето не е фактор, когато силно и страстно желаем нещо. И тук вече действията наистина са много важни. Защото ако човек не предприема никакви действия, а само мечтае, само визуализира, само емоционално, нали, напълва всичко това, няма да се случат нещата. Да. Човек трябва да предприеме някакви стъпки. Това е за да покаже на Вселената, ето аз правя някаква стъпка, аз съм готов за това. И тогава Вселената му помага. Нали, под формата на хора, на обстоятелства, на всичко, нали, което се случва в живота ни, защото като се каже Вселена, нали, звучи малко така магийно, но всъщност Вселената сме всички ние. Да, и не е нужно да имаш някаква дарба, за да манифестираш. Няма нужда. Добре. Сега тук ще намесим и числата, разбира се, защото всеки един човек има определени способности. Има хора, които по-лесно, нали, при тях по-лесно се случват нещата, при други по-трудно, но при всички се случват. Нали, ако се спазват тези абсолютно обикновени и вече толкова говорени неща. Защото наистина за това много се говори. Но повечето хора някак си като че ли се опитват да усложняват процесите. А процесът на манифестирането не е сложен, той е изключително прост. Имаше един такъв израз, че гениалните неща са много прости. За тук, нали, смисъл в манифестирането става просто за същото. Защото наистина всичко е изключително просто. Просто имаме цел, много силно и страстно желаем, абсолютно с вяра и убеждение. Нали, сме в процеса, действаме, за да покажем, че ние наистина сме готови, вярваме, благодарни сме и получаваме. Това е всичко. Тоест, то не е сложно. Да, изобщо не. А ние си мислим, че има някакви много сложни процеси, нали, които трябва да се случат, енергийни, нали, не знам си какви, ментални и така нататък. Няма такова нещо. Да, това са доста митове покрай манифестиране. Да, точно така. Много хубаво си говорим, обаче искам да си дойдем на думата, как се казва. И аз нямам търпение всъщност за тези истории, защото много искам да запознаем зрителите с това, че всъщност ти не си човек, който после така си говори някакви теории за манифестирането, ами наистина си направила неща, които за много хора ще се сторят дори невъзможни. Та можеш да ни разкажеш едни от твоите най-ярки всъщност преживявания, свързани с това, че ти си се убедила, че манифестирането работи. Те са много. Те наистина, моите истории са изключително много и са наистина изглеждат невероятни и непонятни, но знам, че искаш да разкажа за историята, нали, за моите преживявания покрай раждането ми на децата. Всъщност аз имам 3 деца, но имах проблем с появяването на второто.
И тогава отидох на лекар, всъщност забременях, но така направих спонтанен аборт почти в 5-ти месец с близнаци, след което лекарът ми каза, че няма да мога да имам деца, защото имам някаква огромна миома, която трябва да се оперира. При който започнаха някакви процедури, за да ме оперират. Няколко месеца биеха ми някакви инжекции и така нататък, но на една от срещите ми с този лекар, аз го попитах, гарантираш ли ми, че по време на операцията няма да се наложи да ми премахнеш матката, например, ако има такъв. Той каза, не мога да ти гарантирам такова нещо. И тогава аз му казах, добре, ти беше до тук, от тук нататък съм аз. И се отказах от абсолютно всички процедури и започнах да правя, ето това е силното и страстно желание, човек да се справи, то не е точно да се справи сам, а да се случи това, което наистина иска. И всъщност тогава, в продължение на 1 година, резултатът ми беше, че аз топих тази миома, след което си родих и второто и третото дете. Това беше резултата от моите действия. Но аз наистина тогава положих невероятни усилия, водена от това силно и страстно желание. И тези усилия бяха насочени, те бяха и енергийни практики, те бяха много неща, които аз правех, водена от абсолютното и така непоклатимо убеждение, че аз ще се справя сама, без да се налага да ме оперират. И през времето на тази година, те бяха добавки, те бяха хомеопати, те бяха... Спомням си, че имаше някаква практика с едно орехче, което си го търкалях в ръката. Тоест всякакви неща, които правех. Но накрая, всъщност, този лекар каза, просто това, което направи е невероятно. Не знам какво си направила, не знам как си го направила, но резултатът беше, че той ми изпрати няколко жени, които да почерпят от моя опит, ако искат да не се подлагат на операция. За мен това беше изключително така странно и шокиращо, защото все пак това е неговия хляб. Но той ми прати такива жени, които да им разкажа какво съм направила и как съм го направила. Но в никакъв случай това не беше някакъв такъв процес физически. Той беше духовен, той беше енергиен процес. И накрая се получи. Така че това е нещо, което е свързано с здравето ми и с децата. Но има много материални неща в живота ми, които са се случили в резултат на това манифестиране. Както разказах преди малко за номер на колата, както ще разкажа сега преди години си купих чисто нова кола от магазина. Бях невероятно щастлива. Това беше първата ми нова кола в живота ми, чисто нова от магазин купена. Да, и тогава големия ми син беше още малък, някъде 12-13 години. И в момента, в който аз си купувам колата и съм безкрайно щастлива, след няколко седмици излиза новия модел на същата марка, само че на джип. И той ходеше всеки ден пред мен с брошурата, с писанието, където е джипа, и ми казваше, виж колко е хубав, разкошен е, уникален. И аз му казвам, не мога в момента, разбери, нямам такива пари. Току-що си позволихме това нещо, купих си кола нова, аз съм безкрайно щастлива. Обаче той непрекъснато ходеше пред мен с тази брошурка. И след 4 месеца аз карах вече новия джип. Това беше промиване на мозък от негова страна, но до такава степен, че той много силно стимулира в мен желанието, защото наистина много я исках. Все пак от това, което си бях взела като автомобил, да се качиш на джип, е много готино, по това време, но се случи точно по същия начин, с това силно и страстно желание. Просто при мен винаги нещата се случват по някакъв такъв много, много интересен начин. Всъщност още една такава история. Преди години много исках да имам къща. И нямах абсолютно никакви възможности, нямах пари. Нищо, което да ми даде възможност да си построя такава къща. Изобщо беше немислимо. Но аз не се отказах, ходех банка след банка да ги питам за кредити, дали могат. И те ме питат, имаш ли някаква работа? Не, нямам. Имаш ли фирма? Не, нямам. Абсолютно нищо нямах. Но всъщност не се отказах
И след 2 години вече имахме къща. Чисто ново, в която все още живеем. Да, така че това нищо не ме е спирало до сега. Няма нещо в живота ми като обстоятелство, което да ме спре, а за да мога да имам нещото, което съм си пожелала. Няма значение дали то е материално, както разказах, нали, здравословно или каквото и да е. Много е силно човек, много е важно човек да бъде изпълнен с невероятно силна вяра в резултата. И да не спира да действа. Просто да не спира. Това е. Лесно. Да, просто те слушаме наистина. Не знам, без думи съм. Да, много такива. Аз наистина, ако започна да разказвам моите истории, на много хора ще се сторят изключително странни, като магични, но всъщност точно така се случва и аз не съм спряла до ден днешен да го правя. Имала съм много, може би ще ме попиташ за различни техники. Да, това е следващия въпрос. Пробвала съм какво ли не. Няма значение какво пробваш, всичко работи. Стига да вярваш, точно така. Тоест тези компоненти, които си говорихме в началото на разговора ни, те са от изключително важно значение за това, което нали, ще се случи. След това вече техниките, те са без значение. Дали ще пишеш 369, нали, принципа, дали ще пишеш 108 желания всеки ден, защото това съм го правила. В продължение на месец съм писала сутрин, обяд и вечер съм писала по 108 желания. Няма значение какво точно ще правиш. Дали ще визуализираш, дали ще медитираш, нали, на някаква музика и така нататък. Абсолютно всичко работи. Работи тогава, когато ти абсолютно знаеш какво искаш, абсолютно вярваш, глухата жаба, абсолютно си уверен и правиш съответните действия. Стъпка по стъпка, каквото и да е. Важното е нещо да правиш. Не просто да стоиш на дивана, да си мечтаеш, нали, да визуализираш, а просто да излезеш. Дали ще се обадиш на някой, дали ще отидеш, както казах, нали, без никакви там възможности, фирми, пари и така нататък, нали, да обикаляш по банките. Няма значение какво действие. Ти трябва да покажеш, че ти си готов да го получиш. И трябва да действаш. И да благодариш през цялото време, че вече го имаш. Аз като така да кажем, завършек, искам да повдигна една такава тема, която е така много близка до теб и това е връзката с Луната. Може ли да ни разкажеш малко повече всъщност за силата на Луната, защото това е нещо, в което аз самата така последната година и половина много започнах да работя с Луната и ми е интересно през твоята призма, тъй като аз благодарение на теб започнах да правя това. Това за Луната, което ме питаш, то не важи за всички обаче. Да, тук е вече въпросът да кажем, че нумерологията... Нека тук да вкараме малко думички за нумерологията. Има хора, които наистина имат тази връзка. И тя е изключително силна. Тоест, при тях могат да се случват тези неща. Това са определени числа в дата на раждане, нали, които дават тази предпоставка, за да се случват нещата. Тоест, има хора, които са под влияние на Луната и на лунните цикли. И всъщност, когато използват това знание, т.е. когато знаят, че те имат тази връзка и тази сила, тогава могат да използват и това. Но, както казах, нали, това са хора, които имат определени числа в дата си на раждане. И ти и аз ги имаме. И много хора ги имат също. Но хората, които имат тази връзка и които могат да работят с Луната, нали, така да се каже, просто трябва да използват времето, когато Луната е пълна, защото това е времето, когато ни дава енергия. И в този момент да се случва това пожелаване, това манифестиране. Буквално тук може би ще прозвучи смешно, но буквално ние си поръчваме. Тоест тя ни служи и ние си поръчваме това, което искаме. Но, както казах, нали, нека да бъдем точни, това не е за всички. И просто така хората, които имат тези числа, нали, те могат да допълнят така още една сила, нали, към случването на тяхната нова реалност по този начин. Петя, ти си едно огромно вдъхновение за мен и за още много хора, сигурна съм. И наистина страшно много ти благодаря за това гостуване.
Като последно, можеш да дадеш един съвет на всички зрители? Какъв съвет би дала на всички хора, които ни гледат и които искат да манифестират, обаче нещо все ги спира? Ами то може би ще прозвучи малко библейски, но на всеки му според вярата. Това е нещото, което наистина е изключително важно човек да разбере. В това, което вярваме, това се случва в живота ни. Нищо друго не е толкова силно, колкото това, в което вярваме. Ако ние вярваме, че сме неуспешни, ние ще бъдем неуспешни. Ако ние вярваме, че сме богати, ние ще бъдем богати. Така че, наистина, на всеки му според вярата. Аз много често на рождени дни пожелавам на моите приятели точно това. И те така стоят много в началото неразбиращи, но това е много дълбоко. Наистина човек трябва да вярва и тогава наистина му се дава абсолютно всичко. Огромно благодаря за това участие и вярвам, че всеки един от вас ще успее да си вземе максимума, защото наистина вярвайте в това, което правите, в това, което обичате и в това, което искате да постигнете. Благодаря ви, че бяхте с нас и се надяваме епизодите, които правим, наистина да ви харесват и да продължавате да ни следвате и да следите това, което правим. До скоро!